И така, здравейте всички от YouTube, приятели, фенове. Аз съм Скоплей и това е първия ми клип за YouTube. Официално се завръщам в YouTube. И това е една игра, която не съм чак толкова добър, която се казва Subway Surfers. Може би повечето от вас са играли тази игра. Говори се за едно момче, което драска графити и конструктора на влака го вижда. Графити на влака той драска. И следователно, след това, чай да вземем кутията. И следователно след това го вижда конструктора на влака. Мисля, че конструктор се казваше. И почва да те гони. Това е целият смисъл на тази игра. Ти трябва да му бягаш, взимаш бонуси, отваряш кутии. Може да направя скоро клип как може да си изтеглите тази игра, ако ви хареса много поредицата ми. Между другото, за тези хора, които вчера ми казваха, че само спамя, това е защото, вече съм нов в YouTube и едва ли някой за сега знае за профила ми. Само да ви кажа, че не ме интересува, че спамя, защото просто аз спамя, който не му хареса да ми казва. Между другото, мисля да направя така, да си кажа един черен списък, който хората, които ми казват да не им спамя, но само да знаете, че тези хора, които искат, трябва да такова е. Добре, тук някъде ще паднем. Добре, може ли да си направим нов рекорд? Аз не знам. Обаче тук някъде най-вероятно ще се забием. Може ли да направим нов рекорд? Много питам. Пишете коментари, ако искате още епизоди на тази поредица или каквото е. Това вече става гадно, мамо. Ето, паднахме, но си направихме нов рекорд, което е добре и... това са пари. Това са 500. Супер. И още колко? Още колко ще получа? Имам бая пари. Тук ще си купа... Skip Mission може да си купа, да. И колко пари ми останаха? И си купа... толкова хофборда. Така, наново почваме да играем. Ако искате също така играта да ви изпрати, също може да пишете в коментари. Аз ще ви изпълня обещанието, защото просто тази игра мен лично си ме кефи. Защото правиш много каскади. Добре, тук малко прекалихме с опитите за каскади. Ще изиграем към 5-6 игри, спирам защото просто не знам. Ще видите на другите игри, на които мога да снимам поредица и може да предлагате игри също за поредица. Добре, ходим по отвъдното, така да се каже. Бутушите не ги харесвам много, но ще ги взема да видя какво ще ми послужат, защото понякога доста се блъскам с тях. Ето, свършиха им силата. И аз щях да скоча на другия влак. Това вече ако го взема, може да си подобря и този рекорд. Супер. Да знаете, просто бързах много да направя този клип. Нямах търпение да се завърна в YouTube с клипове и затова реших да снимам в този момент и без да участва никой. Иначе аз писах на няколко човека да участват, те явно не ме... Те са на отпочиващи двамата, един е на линия, явно обаче не ме е видял. И двамата имат реклами в моя профил. На един аз ще му направя Black Energy Sword и GoGoFTV. Български геймплей. Жуви избия си каза канала му. Може да го видите в моя профил. Много странно име. Тук сега можем да си подобрим отново рекорда. Паднахме, обаче ще си подобрим рекорда. Така би трябвало. Китара. Вече за кой път имам китара.
Подобрихме си рекорда, 16345. Да, точно така. Понеже доста геймери правиха клип на тази игра, на мен главно любимите ми геймери са Venom, The Immortal и PewDiePie. Иначе следа и RoboWire Gaming от отборите. Само този отбор следа и само те са ми любимите геймери. Между другото, PewDiePie е един много велик геймер, най-великия в YouTube бих казал. Разбира се, и Venom и The Immortal са много добри в правенето на геймплей. Така че, който не ги знае, се е абонирал и ми гледа клиповете, може да ги посети. И следователно да се абонира и за тях, защото те имат много абонати, много са известни. Аз даже не ги познавам лично, но просто една малка рекламка да направя за едни от най-добрите геймери в България, а и в другите държави, защото в момента, както виждате, казах, че и PewDiePie е един много добър геймер и точно така си е. Venom, профила му е Venom Mantica, паднахме. И така, още една игра ще изиграем и ще приключвам, защото, както казах, бързам, искам тук само да си обявя официално, че се завръщам в YouTube. И вече няма да има прекъсвания, защото VBOX вече аз не харесвам VBOX. Просто много е глупаво това, че трябва да се качват клипове под 200 мегабайта, т.е. в VBOX 7 и това ме стеснява. Първо трябва да спечеля значката Cool. Добре, ще направим още една игра, че ми лагна. И да кажа и хем за VBOX. За VBOX трябва да направиш много клипове под, да кажем, 10 минути, за да... Добре, ето това е момента, в който много усадно лагва. Вече не лагва. Лагва. На 60 FPS снимам. И понякога спада до 55 и значително и лагва. Ето сега падна до 40 и пак се дигна на 60. За 1-2 секунди спада на 40 и после пак се дига. Пак лагна майка ти да е. Сори, че псувам, ама. Добре, това беше моя грешка. Това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Вашата помощ е нужна за мен. И дано клипа ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се. И чао!